Здравейте! Казвам се Георги Николов и съм кандидат за общински съветник от коалиция Граждани за общината. Имам 20 годишен опит като финансист. В местният парламент искам да работя за привличането на стратегически външни инвеститори. Това ще даде тласък на економиката във всеки един сектор. Днес всеки предпочита да се продаде на компания, вместо да създаде собствена. Вярвам, че Бургас може да бъде град на младите предприемачи и реализираните идеи. И ще работя тези хора да получат съдействие от местната власт. Ако и вие като мен вярвате в един успешен економически Бургас, подкрепете ме на 29 октомври с бюлетина номер 69 и преференция 114. Граждани за общината Бургас, това сме ние. Купуването и продаването на гласове е престъпление.